време сядам тук на най-горещия стол и ще ви запозная накратко с моята личност и с моето слово. За мен какво? Най-общо една жена на цели 46 години с един голям син. Идвам от един мъничък град с името Провадия или Овеч, старото му име. И с какво е характерен града ми? Имаме си крепост Овеч, средновековна при това, и съвсем наблизо е Провадия солницата. Едно солно находище, за което може би сте чували. Там е било най-старото селище в Европа. Друго интересно за моя град, добри хора, като всички вас тук. Виждам пламъчета, нежност в очите, виждам добри очи и благодаря за което. За мен пък една непоправима романтичка, по професия счетоводител, и да, при мен цифри и букви някак си съжителстват. За сега печелят цифрите. Ето, сбърках се, значи така е трябвало. Много ми се иска да е обратното. Наистина, в страната на буквите се чувства много по-уютно, много по-топло и спокойно. Бих искала да посветя по-голяма част от времето си на тях, но за сега по-голямата част от времето ми печелят цифрите. Те са моя хляб, дъхъв, топъл, като питката зад мен. А какво са буквите ли? Едно вълшебство. Вълшебство като тия, които се случват по това коледно време. Няма да губя време и ще ви запознавам постепенно със себе си и с моите думи, моите вълшебства. Чухте името ми, Ивелина Радионова, но много често чувам да ме наричат и по различен начин. За някои съм слънчице, усмивка в бетон, може би защото така наричам вечно бързащите жени, на които почти не им стига времето да свършат всичко намислено. Понякога съм момичето с тъжните очи, вероятно защото преди имах едно такова старо стихотворение, но да, вече се старая очите ми да се усмихват повече, а не да излъчват така. За други пък съм съвременната пепеляшка и след малко ще ви кажа защо, посредством едно стихотворение. За трети съм Алтъна или Алтънчице, защото ме асоциират с една от моите героини. Накрая се оказа, че нося името на всяка от героините си и съм всяка една от тях. Може би защото са минали през сърцето ми, за да стигнат през ръката ми до белия лист и да заживеят своя собствен живот. Така, започвам с едно от нещата, с което ме наричат съвременната пепеляшка. Може би защото от дете обичам приказки и вярвам в чудесата. И да, една от любимите ми приказки, не крия, беше за пепеляшка, която накрая заема достойното си място и става принцеса. И да, в живота не всичко е толкова красиво, розово, вълшебно, но все пак чудесата се случват. Вярвам в това. И сега на вашето внимание пък съвременната пепеляшка. Ако не вярваш, че съм истинска принцеса и се съмняваш в синята ми кръв и питаш и разпитваш откъде съм, то принце да ти кажа нещо първо. Заповядай, драги, вкъщи до огнището, да отделиш от сила прах зранцата, да лъснеш пота, старите тигани и нишка по нишка да ми разплетеш суетата. Направи ми после баница от тиквата и оседлай на щест 6 бели мишки. Едва тогава с трубадури ме повикай и аз ще дойда в цялата си пишност. Ако ли пък за тебе всичко е преструвка и не ти се влюбва никак си ромашка, не търси кръче за стъклената ми обувка и си гледай трона. Забрави ме.